Здравейте! Аз съм Мариела Дончева и съм от Тимоти Home Place. Днес съм тук, за да ви покажа нашата ексклузивна оферта, а тя е именно двустаен апартамент с парко място в района на Колхозен пазар, точно до училище Елин Пелин. Елате с мен да го разгледаме! Апартаментът се намира на втори жилищен етаж и е с обща площ от 60 квадратни метра. Предлага се в състоянието, в което го виждате. Ако имате интерес към имота, може да се свържете с мен на посочения телефон. Чао и лек ден на всички!